Септември е, чедо. Снегът покрива земята, но трудът на хората никога не спира. Почитайте земеделеца. Без него нито трапеза има, нито празник. Какво ще пожелаеш за новата година на всички? На кога на всички? Да, които ще те гледат. Първо пожелавам на всекога здраве, горна да дава здраве, но и напред. Пък и малято до дето на моите се радвееца на много. По средата да сте малко, по средата. И един съвет от мен, който не уважава чуждия труд, ни родното, все нещо му е криво. Не е случайно. Времето на село тече по друг начин. Цял ден работа, задачи, ама чиста и почтена. Правиш каквото трябва, а вечер спиш спокойно с чиста съвест. Ние цял живот сме ставали рано. Гледали сме земята, животните, децата си. Не сме били перфектни, но сме се старали да пазим. Сега е ваш ред. Не да знаете всичко, а да ви пука. Чедо, много неща не зависят от нас, но добрината, тя винаги е в нашите ръце. Пази я. И всичко друго ще си дойде. Ние цял живот сме ставали рано. Гледали сме земята, животните, децата си. Не сме били перфектни, но сме се старали да пазим. Сега е ваш ред. Не да знаете всичко, а да ви пука. Едно ще ти кажа, земята не обича мързел. Гледаш ли я с мерак, тя те храни. Гледаш ли си работата честно и хората те уважават. Такъв е нашинския ред. Януари е чедо. Дръж на думата си и пази корена си. Не завиждай, работи за своето. Търси спокойствие, не само пари. Те ще дойдат с упорита работа. Един съвет от мен. Спри се, огледай се, обичай родното, пази традициите. Това е всичко, което имаме. Подкрепи българското.
Приятели, здравейте! Поздрави от моето родопско село Джурково. Искам да ми направя свидетели на красотата, която снегът направи по околните била. Там е билото на рид Радиова планина. Този рид, който се развива надолу в южна посока, върховете Хайдутчука, Тузлата, който е близо 1900 метра и отива към Хайдушки поляни. Вижте колко красиво! Виждаш ли как минава нишката? От дясно наляво и после я издърпваш. Така ли? Точно така, браво. Сега дръпни леко да се стегне възелчето. О, излезе. Виждаш ли?